Лагва ли сервера? Тан, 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 тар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 ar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 
То, става плей. Мгм. Що ви ни казвам Естествено. то, преди да кажем името? И Защото Дигъл си е знае. днеска хостера и той също участва в клипчето. Но ясно. Но смисъл той само ще лафи глупости от време на време. Тоест, изобщо не се знае дали ще лафаш от цъкам. Добре. Ево ти правим. Те да си направим такива говна. Да, и аз тук да видя за платформичката, дали някой зомби се е изпълнал изобщо. И между другото едно нещо, което искам да се оплача е... Защо по дяволите? Когато видят, че съм аднал някой нов приятел във Фейсбук или видят някой мой приятел във Фейсбук, гладват разни хора, без дори да го познават. Знаеш какво? Това е гадно. Да, какво ти пречи на тебе? Пречи ми, в смисъл, гадно е, не познаш ни... Нали само, знаеш, че аз съм гладнал в приятели, когато ще е така просто рандом и... Няма смисъл. Абсолютно никакъв смисъл няма. Все едно аз сега да адна някакъв твой приятел Дигъл, дето е от твой град. Адни хими. Мен адски много ме дразни това. Не знам що, обаче ме дразни. Аз Особено ако става въпрос за фърата от женски пол. Къде му Не, увен. не осветлявай. Да, верно, чай ще забравих. Мислим дай да развалим тази платформа, че и без това много ни се спамват зомбита. Ами ние като го затворим, да се спамват, брат. Спамват като Жако Давай ти вземи калсон, аз тук ще пром да копам нещо. Мога да Чай, направя... просто всички работи да оставя в честа, че... Мога да направя четвърния Cobblestone генератор на Set Blink. Ма ни трябва повече място и повече купчета лава и вода, да мех няма никакъв шанс да го направя. Какво е яко бейс лаг, брат. Така не е като фосър. Знам моя сърра и лаги като лайно. Защото е скамаче за това. И не само, принципно, аз нали бях един сървър. Бях хоствал един сървър, то дето строихме на креатив много неща, дето от VBox бяхме събрали адски много хора да строят в сървъра. Стейс? Да. То Да. беше с хамач. Да бе, сега не се възика. И вътре, да бе, няколко хамачета бяха, 3 хамачета и вътре имаше колко, 20-30 човека и нямаше никакъв лак. Защото не искаш ти да разбера тайпите, нали? Кое? Не искаш ти да разбера тайпите, другите. Какво да ми разбереш? IP-то не искаш да ти разбера другите, нали? Намерих не, редстон. не заради това, просто защото да могат да спарова само да влизат. Тоест, а ти наглия крипър, майка ти деба. О мага. Десният бутон ме е бъгнат и понякога вместо един път се цъкат сам два пъти и после идва време за Rage motherfucking quit motherfucker. О, някой ми спами във Facebook, да видим. Разпита продължава. Бати редстоун не могат да служат. Само редстоун слагат. Дите редстоун пък изобщо няма да им трябва. Ми за слагат айран. Аз имам 2 айран. Пак си жалки. Само аз ти не разбрах какво казва. Чай да поръжеш чуба. О, помага е! О, мага е! Ти представяш, че не ми се спална нито един силвър фиш. О, мага. О, мага. Продължава спама да видим. Беги, бе. О, сега ще ги избия всичките, брат. Много ме кефи като някой ми каже нещо и аз го схващам. Примерно ти ми казваш, ще направя врата и аз викам смисъл. Това много ме кефи, не знам, що няма никакъв смисъл. Смисъл? Дини няма да пораснат. Не. О май гад! Спаяк скелетон и тъна. Баси майка. Добре, айде да правим Сега е платформата. сезона на дините. Тан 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 тан. Таран таран тан. Заедно. Тук ще направим. Сега.
Много ме кефи сега, че докато съм в кенефа седа на един крак и балансирам. Само да ви се похваля. Преди 2 дена, не 3 дена, си взех Afortec X7. Ко? Фу? Взех си геймърска мишка X7, ако я знаеш. Рад ли, какво? Взех си геймърска мишка X7. Браво, аз си взех геймърска мишка BenQ. Дето има 2 бутона и един скрол. Моята има 1, 2, 3, 4, 5, 6 бутона. Извини ме. Ама наистина ли? Абе, къв то меч в честа, твой ли? Вземай го. Добре. Аз сега в момента правя под... Я ти върви събери малко кабелство на Ей, скътката. тъй. Ей, така, Правя ей, тъй. платформичката. Ей, така, ей, тъй. А това за спаун фикса беше велико просто. Кое? Да. И то дори не фиксва спауна ми, пак се спаунва понякога във въздух. Ти беше та спауна извън урода. Жалка работа. Аз умрях колко пъти, ако някой пребори миналия епизод колко пъти съм умирал, ще го черпа един стак Cobblestone. Тя да отида да избия малко такива. О, Ендерман, зомбита, Ба си крипари. майката, не гледай Ендермена в очите, защото ще ни бе майка. Ендермен не е жалкия моб в... Най-голямата отайка. Отайката на обществото, отайката на Майнкрафт. Какво ще го правя? Първо ще го си Сега има тоя дърт. сезона на дините. Чай, имаме ли паужина? Имаме паужина. Паужина има ли? Омага, разбият ни вратата, копале. Май да отим ходим да ги биме. 3, 2, 1, motherfucker! Мафакс. Бай, че да Бичес. затворим Крипъра! вратата, какво ще кажеш? Затваря. Затворихме спок. Само го гледам как иска да наизиди живи, брат. Ако дойде Поне си Ендермен, върфи, ще ни са Ако дойде Ендермен, ще ни изнасили в гъза, аз ти казвам. Ма няма ми кирка, бати жалки ти десме. Шо? Ти имаш кирка в себе си? Да. Дай ме. Да, тя има една чертичка, бе. Дай, ще стигне. Аре, дай. Дръж. Той, ето. Си направя моя си кирка. Къси нагъл. Няма ми дърво. Нито кабелстон. Аз имам дърво. Имаш ли? Не. Ако не възразяваш тая кирка, ще я вкарам в употреба. Какво искаш преди, ако ще си... Аре, да кажа. Си направя още един меч, че то не ми стигне. Па. Не бе, перфектно. Ма ти дам една дървена кирка, ако ти трябва. Чакай, аз да направя с платформа. Аз ще направя едно лул от паужина. Чули? Добре. Паужина, ето го. Sheepskin, демек на австралийски. Сега ще ни бъд майката. Сега ще ни бъд майката, ще му отворят. Его, отварят. Отварят и сме гъджа, копале. Или не сме гъджа. Има и крипър, охо, ние сме си гъджа просто. Ние сме си гъжа с това. Я виж вън какво готино стана. Бате, Здравей, ако гръмне крипър се застрелям, сериозно ти кам. Бате от тера, отдай. Бой. Тук на вратата ще ги събираме и ще ги биеме и двама. Омага. Крипъра гръмна. Омага, внимай. Аз викам да го осветиме, какво ще кажеш? Беги. Беги, бързо, затваряй, бе. Те стара батил. Я виж само така как съм го направил. Дървета, ево ти правим. Име Бойн Мил. Човек, в League of Legends има някакъв герой Карма. Браво. Доста ни интересува всички от тук. И мен ме интересува обаче и шалото име. Еми тогава ще ни хостваш с Руша. Десно. Защото си ми дължник. За кое? Купче целя не видвам места. Еми, бавля съм го примерно, защото... Сме пичове. Да.
Защото веднага като кажем нещо готино и веднага го свързваме с тебе. Така... Вече имаме... 40 дърво. Гледай! Между другото, Гледам. таковате. Ела. Пишете в коментарите, харесате видеото и тъна, ако искате... О, макъл е! Ево ти правим, матка. Тя ще събира айтемите да не се деспалнат. Как умрят тъпо обаче? Аз ти го пляснах и шамарна Виж къде те спална, бе. Не, това не е добра идея така да го направим. Мисля, не сме го омага. Също ни бът майка. Майка. Мали... Чай ще направя тук да има дупка. Май... Чакай, ще следва да събера тия райте. Така. Събери. Опа, чай какво направи? Дръж. Ай, дръжла. Ама то мицел няма да го чупим, защото ще ни трябва. Ето си торчо. Никел и желязо. Всичко ще оправим, само изчакай. За Махни какво съм ми това. торчил? Чай ти даме кирката ти, ето дръж. Само една кирка ми трябва. Ети го и меч. Не, меш ми да не ми давай. Дръж ти разни булшит с чай, имаш и полуден панков в теб. Стой. Е така си ги разрежим примерно. Ети малко саплинги, маплинги и тъна. Аз съм пълен. Каблстон. Да го свържиме да мога да такоме сес. Тя тук са паднали сапли. Да направим саплинги и маплинги. Не бе да го осветиме временно, в смисъл да не се спамват гадни копелет. Да, само трябва да оправим всичко, защото ни обичаме така нещо разрушено. Виж колко е реалистично така. Си едно, брат. Да, бе. Виж да поприлича. Кършица, на. Виж погледни. Какво е забавно. Аз се разбих от смях. Шугар кинца трябва Престани, да го... престани, бе! Аре стига, де! Тук само гледам колко дърт е паднало само от нас. Аз тук не мога да се смезали. О, намерих айрон. Със засети динята, кога да порасне, когато ти избрях. Горе има вода. Ти имаш някакъв генератор за Санта, ама то колко писта на мечта на... Генератор за сампли. Да. Това не се не правиш с пистани. Ей! Аз сега какво казах? Не, то вече не работи. Работи. Не, бъга вече не работи, аз го пробвам. Веном каблстон имаш ли? Да. Дай ми. В момента използваме една от тактиките Bros Before Holes. Къде си ти? Не, в момента с един пич се разбираме. Всичко го чуваме. Кое? Давай. Много е важно, между другото, ако имате някой приятел и двамата си харесате много и че се разберете кой от двамата ще се пробва пръв. Това е важно. В момента точно това се разбирам. И той ми О, не, видно, махни това. Какво? Тук ще сложим стъкла. Хубаво, чакай да видя тук какво става, че. Не, чакай. Окей. Дай 3 каблстон само. Дръж. Получих златната месия. Златната месия значи, че аз съм получил разрешението. Малко advanced мъжки правила за всички от вас, които се чуват. Ама какво... И аз какво жалко умрях. Така бе, супер интересно си беше. Пък да вкарам малко фън в епизода. Еми да, мисля не мога само да сме живи. Трябва да направим още един cobblestone generator, май, така ми се струва. Иди за тебе, иди за мен, а? Ами, принципно. Да може двамата да набираме два пъти по-бързо. Или да направим четворен. Между тук silverfishовете, ако се спомнят си е бе майка. Не, ти не да говориш прибързано, защото може наистина да ни имат майка.
Ами, аз затова ще се кача отгоре, да не могат те да се качат, да имам преднина. Еге! О, shit! Oh, shit, motherfucker! Jesus, бегай от тук, бате, бегай! Бягам. Бързо. Бегай, че ще го затуриме така. Да, Ето. примерно. Така стана пълната жокария. Що е супер сексапилното е. Чакай да ви какво ми пише. След до час. Добре. Скорито някой ми спами. Не. Добре. Между другото, обичам много се възбуждам докато ми спамят по скайп, докато снимам клип. След това разговор завършва с поздрави към родителите на този, който ми е писал. Има много кокали, аз знаеш колко кокали имам? 5. О. Ще направя яко бойн мил да порасна храна. Бойн мил, ето го. Ми трябва яко каблстон. Каблстонче, малостонче и тъна. Аз тук ще разбия това. Да си вляза в мината. Там гледай на тези изядат тия геи. Аз съм Рамбо, бе. Аз съм Рамбо, бе. Човек. Как ще ме Аз съм Босилек. Ооо, за тапите. Как така Рамбо си никой? Не трябва да си рам Босилек, за да си готин. Ти си осветил тук. Уейката на Дигъл, епизод 2. Вратата в тебе ли? Каква врата, бе? Да! В мене! Чай! Бум. Само Остерич. тук да затулим. Това Остерич ли му се вика? Какво му се вика на това? След Да. това всичко Лилавото. да Как се вика на лилавата трева? Мистерин или нещо такова ме беше. Аз ще й викам Остерич. Остерич Сега ще беше се такова. Какво беше Остерич, бе? Не, това беше много животно, ма не спомням какво беше точно. Тук поправям това. Такова, бе, това най-тъпото, дето има много малко мозък. Как беше? Дето си завира главата в земята, как беше? Не го знам. Експлозия. Не експлозия. Експлозия. Моя грешка. Не, бавам се, бе, вие се сещате за какво ви говоря. Жалко, че аз не се сещам за какво говоря. Така, сега не трябва само едно. О, мага, бе. Що си пробил това, елате, бе? Не виж, че течат капки отгоре. То се Сега ще го подразбира, че оправя. ще потече вода. Не се подразбира, то е очевадно, че ще потече вода. Ти го проби. Ево ти правя. Но ще да има Остерич. Другото не го мисля. Но ти кретен ли си? Какъв е това Остерич, бе? Това ще е животно, бе. Има такова животно, е. Има, бе. Добре, може да има, ама все пак. Беше птица, ама не знам какво беше точно. Забравих. Пучи са правила. Пучка. Окей, за сега не са паднали Silverfish и това е. Perfect motherfucker. Само да ти кажа, че аз тук намерих айрон във Ще водата. спална един ще ми бе, майка. Сериозно ти говоря, ще стане трагедия и комедия едновременно. Значи им чуш, че тук ако го щупа това, си бе майка. Не познах. Близо бях познат, признайте си. Гъжа сме. До края на епизода главната ми задача е да се сета какво беше Остерич. Някой от вас засеща какво е Остерич? Не. Паси майка. Пораснаха годините и тъна. Просто в един, да. Много яко да добавите след всичко и тъна. Така се добавя повече интересност. Оле, как съм снал? Чакай, какво каза Остерич ли? Остерич, да. Не го казвай, защото няма, ще ми разреши настроението.
Окей. Аз не че знам какво да имам спър. Ооо! Айде, всичко е фикснато. Съм гладен обаче. Аз Не пък буквално. Аз пък съм гъмен. Диго, я кажи последната дума от това. Последната буква от думата на името му. Штраус да не беше Штраус. Какво? Штраус мислиш, че беше. Не. Да, Штраус. Да, верно, че беше Штраус. Торчо имаш ли Веном? Да, доста при това. Дай ми. Малко. Колко? Ети малко. Знам как сетих какво значи Астерич, бе. Мерси. Веднага сетих, защото се сетих за Йохан Штраус. Какво би ти има това, е? Бал ли съм? Ако е той Йохан Штраус? Чули го, той не знае кой е Йохан Штраус, омага. По-добре си срежи вените. Човек не иска. Нямам Морал. Бон Мил. Нямам да е Бон Мил. А знаеш кой е Бах? Много ясно. Кой? Пускай Бон Мил. По-скоро коя? Схвана ли го? Не, Ти знаеш ли повече. кой е Бах, а? Си. Знаеш ли кой е Бах? Не, и не искам да знам. О, Че, знаеш какво ще мада. приключваме с този епизод, защото вече си стана толкова дълго, че... Също не е толкова дълго, ама дай този епизод е по-кратък. Значи се видим в други епизод и лека нощ, довиждане. Чао, приятни сънища. Отричи штраусите на чао.